второ място получава един изключително талантлив готвач, който за съжаление не работи в България, а в Лондон, защото това е Александър Тодоров от Турси Самбър Ресторат Лондон. Русенецът достига до второ място в Пловдив след фантастична работа в полуфинала и в финала. Съвсем малко, между другото, не му достига до победата. Едва 46 точки го делят от първия, с който, разбира се, ще разберем само след минути. Преди да кажа кой е победителя, искам да дам думата на господин Левон Хампъртонян, главен изпълнителен директор и председател на управителния съвет на един от нашите основни спонсори Unicredit Bullbank. Добър ден на всички! За мен е изключителна чест и удоволствие да бъда между вас, защото подкрепяме това състезание от как го има. Мисля, че и всяка година става все по-интересно. Сега като че ли телевизиите подгряват интереса към професията, но всъщност всички знаят, че това е ключов елемент от културата на една нация, така че да се надяваме, че сме излезли вече от ерата на карначе, кебабчи и пържени картофи, които не са лоши, но те седат някъде от вас, и да почваме да се наслаждаваме наистина на една значително по-усложнена и по-приятна среда, в която и готвачите, и клиентите подобряват усещанията си, културата си всяка година. Unicredit ще продължи да го подкрепя, между другото, така че надявам се, че до година ще бъде още по-хубаво. Аплодисменти за тези точни думи и много на място от господин Хампъртонян. Сега няколко също толкова значими думи ще каже и господин Андрей Стоилов, председател на Българската асоциация на професионалните готвачи, която е и организатор на това чудесно събитие. Така, здравейте. Преди да продължим с първата награда в най-добър готвач на България, използвам възможността да кажа благодаря на господин Левон Хампъртонян и Unicredit Bullbank. До сега не съм имал тази чест и ви приветствам с това наше благодарност. Благодаря много, ще го сложа на видно място. Надявам се. Но също така да не пропусне, използвам и тази възможност за чудесните уреди на АВМ, Моден и Монитолог, господин Антон Михайло. Благодаря ти, Тони, ти направи състезанието прекрасно. Черешката на тортата. Предстои да разберем кой е най-добрият готвач на България за 2016 година. Много искаха да стигнат до тук, но на върха, където е най-ветровито и където ще бъде сам с короната цяла година, ще носи отговорността и честта да е най-добрият готвач на България за годината. Всичкото това се стоварва върху главата на Владимир Тодоров. Най-добрият сред най-добрите Тодоров отсява конкуренцията за Сиара 576 точки и купата ще пътува за Русе, ще бъде връчена от господин Левон Хампъртонян. Ето, това е победител. Първо, второ и трето място за Рузе, града на готвачите. Рузе е града на готвачите за 2016 година. Няма спор в това изключително постижение. Трима русенци на първите три места.
Получаваш награди от Исти България, от хотел, от Ойспорт. Получавате награда от господин Антон Михайлов от АВМ. Сега е време да дам думата и на него. Ние ще ви наградим с ваучер за двама за посещение на европейските финали на Бокус-Дор. Ваучер за двама за Бокус-Дор. Ще можете да гледате световното първенство по главарство на живо в Унгария тази година по Бокус-Дор, състезание, което се провежда всяка втора година в София и всяка втора година, разбира се, на европейско, на континентално ниво. Страхотна награда да гледаш на живо Бокус-Дор е като да гледаш на живо Олимпиада. Да се състезаваш индивидуално е страхотно. Да се състезаваш отборно обаче